отвъд петте сетива, отвъд това, което виждаме, чуваме, помирисваме дори, вкусваме и докосваме, за да усетим, се намира азът, душата, това, което сме ние всъщност. На 29 юли в Киноцентър Бояна с Гурудев Шри Шри и Рави Шанкар ще преминем отвъд сетивата и ще се потопим в шестото чувство. Не пропускай тази възможност да бъдеш на беседата и на медитацията. 2 часа преди събитието ще можеш да влезеш в киноцентъра, да се включиш в йога занятия и различни семинари. Събитието с Гурудев Шри Шри и Рави Шанкар започва точно в 8 часа вечерта на главната сцена.